над планини и поля се разслала чудна нощ. Бялнал се Дунав из просторни низини и лъщи далеч за тепелите стени на Пазванто-Угловата крепост. А отвъд, на по-височък брег, се виши новият румънски градец, потънал в зеленина. Пълната луна е спряла сред високото небе и къпе със сребристи лъчи планините, полята и зелените брегове на великата река. Колят ми пристъпва глухо, уморение или и той се любува на нощта. В душата ми се разгаря светлина. Млад съм аз и крилата сила ме движи да разкрия ръце и да прегърна целия свят. Само незнайна тъга се ви около мен и дебне душата ми. Хубавото винаги крие и тъга. Или може би това е тъй само за нас, синовете на тази печална страна. Далеч в ливаните към Дунава овчар, спрял сред стадо и прибудни псета, надува медна свирка. А по-далеч, от към извивките на акчарските лисисти брегове, се издигат платната на бавна гемия и пъплят със своите грамадни сенки над затремалите води. След малко от към бреговете се разлива по полето не песен, а плавен отглас на палеща някога хиляди гърди тъга. Турчин рибар пее за млад юнак, който стара майка оплаква, че сини на път е тръгнал, отива, а пътищата не секват. Че той назад се извръща, а помощ не иде. Че това се вика руска война, който тръгва, назад се не връща. Глъхне лунната нощ, а из гърдите ми се къса въздух. Свивам нозе и конят препуска. Полусенките на луната светлина се закършват, то се пресичат от моята сянка, то поглъщат и сянката ми, и коня, и мен. Шосе е сред безкрайна редица гъсти и високи върби. Глухо е и тъмно под тях. Блещукат само звездите горе и от време на време през високите клони надниква превалилата вече месечина. А, подплаши се конят, изправи се на задни нозе. В тъмните сенки на шосето пъшка човек. Хей! Я такво са, ние таоним пиян. Попълзя и се изправи. Първо оттръгнени. Къде е тъй, бай първо? На село нека печелят да видим. Ти си пинал, бе? Па пинах избор, брате. Кой те е черпил, а? Мене? Да прощаваш, и аз сам съм се черпил. Няма вече яма, йо. Оно да черпят, па да печелят, па да убират сиромаща, йо. Ние там, оним. Е, спечелихме ли? Ние. Знайно. То, брате, не е лядо, не е две лядо. Пет лядо, пет лядо и сто, пет лядо и двеста. Бррр, там, оним. Е, защо си се опил? И аз е. Опих се, що правицата, нали? Че до кокъл, брате. Е, бре, стамбулисти. Спечели ли избора? Опил се. И псува сред нощта. Какво става в душата на тия бедни люде? Той не ме и позна. Надали и запомнил името ми. Аз каква тържественост каза правицата на ви. Правицата. Но коя е тя, правицата? Къде е тя? Дай ми я петни първо. Посочи ми я и аз ще намеря, може би, сила в себе си да сложа глава за нея. Помръкна пред очите ми лунната нощ. Само леденото усмивка, която неканено все по-често ми криви устните в минути на съмнение и безсилие, тази само усмивка остана на образа ми и в душата ми. Конят зачисти. Повях хладен ветрец да заглуши и последния звук по зелената му чурлива равнина. Само далеч из блатата не заглъхва дружният квак на жабите. Техният непрестанен вик сякаш не е шум,
Той се слива с тайнствения шепот на Дунава, подхваща се из блатата на островите и става неотлъчима част на дунавската лятна нощ. И неусетно се носи до зори тук той квак, като непрестанно ехо. Вървя след него и не го чувам. А пътят лъкати и последното село остава зад мен. Напред е градът, кален, вонящ, потънал в неистовства, побои, кражби и лишения. Слухът ми долавя нещо диво сред мъртвата нощна тишина. Псувни. След малко отчетливо слушам. Де, сине, айде! Ейс, ча, ху, е, чам! Пияне, мисля. Закъснял с колата си в града. Упил се, може би, пак поради изборите, да се връща сега тежък и обсипва добичната си със същите уния набрани в кръчмите сръбски псовни, с които в село ще обсипи черетта си. Смушках коня, но след малко забелязах. Псовните почнаха да се отбиват надясно. Слушах се пак и чувах вече ясно надясно от пътя. Ейс, ча! Огън ви помел! Черкезин да е повлякал все па и язе да не съм ви пръквал. Той не бяха пиански думи. Тия ругатни сред дивната нощ се редяха като наковални на чук. И сила имаше в тях, сила на развъртял се косач. Засегна ме нещо, не горчивина, а грозота някаква. Отбих коня, проврях се през върбите и се озовах сред тясна и дълга ивица угър. Високото шосе и върбите хвърляха дълга сянка, но през тях месечината бе осветила на печената от деня и попукана черна земя. И сред тая угър ореше човек. Две волчета се опнали и едва влачат изкривено орал. Опнали се човек и волчета и орът посред нощ на месечина. 20 години аз ходя по градове и села, по гори и поля, по колиби и земляници и стая земля на труд и пестовност. Но не съм виждал, нито пък съм чувал, нощта да се превръща в ден и за тежката работа на ора. Наближих. Помози Бог, Байо! Помози Бог! Дал Бог добро, господине! Стри си потъл челото селякът и пак се обърна към своите волчета. Айде, сине! Що би тъй посред нощна работа? Бързам, торте не е залязла месечината. Все още се види. Аргат ли си, Байо, или своя си земя работиш? Епа, аргат съм, ваша милост, ама тук на своя си земя работя. От сън пооткранеш, па и господаро не се сърди. Кой ти е господар? Хаджи Лападат от градо. Моли го да ме пусне за ден-два. Он ме сам подсети. Но ще те каже са ясни къде. Прегни си добиците, па работи. А твои ли са тия добичета, Байо? Сиромахът се изправи, изцеди пак по тълчалото си и каза. Е, дума се, още са мой. Но би ги е взел господаров. Работя си му и сних, и жената. Гоня се да му се издължа. Задлъжнях му, много му задлъжнях. А не ме остави човеку на път с голи ръки. А, сине, ейс! И волчетата се опнаха пак. Ей, Байо, ами днеска има избор, ходи ли, а? Сиромахът нито се обърна, а смърка само под нос. Ходих е. Ча! Ходи, ходи, там е спасението. Прегнатите добичета гърчеха и арема, посегаха отчаяно на попадало се трънче или тревица. Селяни надигнал стена си, но изведнъж се извърна към мен и под гаснещите бледи лъчи на месечината, аз видях странна усмивка на лицето му. Той ми каза. Епа, че се спасява, кой може, господине? Оно наша работа ли е? Язе не бих и ходил, тук господаро ме откара. Хеми и на хока. Да съм бил от нихната партия ми дума. И че бидише. Па свирял стенът между вълчетата. Де, сине, айде, ейс, ча! Месечината
се закри далеч за трътовете на подновените лозя. Затихна пак всичко. Само не пресипваше шумният квак на жабите из блатата и островите. След малко в мрака аз вече различавах страшните дола на пушкалата и средутите. Наоколо ми се мяркаха сенки, дали не неизбитите по тия поля сърби. Навлизане в града ме оглушиха викове на много гърла. Изборите бяхме спечелили. Избирателите ни лекуваха и нощта се продираше от възторжени: «Ура! Да живее народът!»